Какво е да си българин, прибрал се от Англия, занимаваш се с автомеханици? Так, паписка, пак лампи светат. Ще трябва да звъна на някой да погледнете, не става така. Тук имам някакъв... Чакай да го проверим, да видим какво ще стане. Ало, здрасти! Имам ти номера тук от едно приятелче, да погледнем нещо, колата ми писука тук, някакви лампички светят. Кога мога да дойда да я погледнем? Знаете ли къде се намираме, ако не да ви обясна? Да. Добре. Добре, тръгвам към вас, до 10 минутки ще съм при вас. Здрасти, братленце, за колата съм тук, където ти звънях преди малко, да я погледнеме. Паркирай ето тук отвънка, сега ще да погледнем. Тука? Добре, окей, паркирам я. Ще отворя капака направо да ми кажеш какво се случва. Я да го погледнем на този маняк, какво се случва с колата. Да видим какво става тук. Добре. Десно воланче. Той идва от Англия. Ще го оправим. Сега ще го изчаткам. Тук ще му кажа това, онова, за да му вземе повече парички, за да знае, че това е България. Байсторе, каква е диагнозата? Какво е според вас? Колега, така като те гледам, тук ще трябва масълце да смениме, братленце. Масълцето, филтърчета, ролки, ремъчета, всичко трябва да се подмени. Като те гледам, май си за нови гуми. Има какво да се прави по нея. Ще трябва да оставиш и след 2-3 дена да минеш. Ще оправим, няма проблеми. Ще оправим, не се притеснявай. Колко парички ще струва, майсторе? За цялата работа с материалите около 1800 лева. Добре дошли в България.